Първите количества природен газ от украинска територия постъпиха в газопреносната система на България. Когато в страната ни влезе цялото заявено количество, нормалното снабдяване с газ ще бъде възобновено в рамките на 24 часа. От утре, ако няма други промени, вероятно окончателно ще отпадне ограничителният режим. Междувременно руската Газпром препрати страната ни да търси компенсациите за газовата криза от Украйна. Сутринта премиерът Сергей Станишев посети диспетчерския център на Булгаргаз и се запозна с онлайн системата за наблюдение и управление на газопреносната мрежа. Пред медиите той потвърди, че България няма да се откаже от търсенето на алтернативни газови доставки. Утре започват преговори с турската Буташ. Разбира се, че трябва да се готвим за различни варианти и във всички случаи, както България, така и всички други европейски потребители, които пострадаха, ще търсят много по-голяма алтернативност. Знаете, и през последните години ние бяхме една от страните, които най-активно работиха за реализирането на алтернативни доставки. Турция може да стане едно от основните направления за снабдяване с газ за България. Енергийният министър подчерта, независимо, че газът, внасен от Гърция, е по-скъп от руския, цената на синьото гориво за българските потребители няма да се повиши. Още миналата седмица Газпром са ни предупредили, че щетите трябва да се търсят от Киев, а не от Москва. Към днешна дата правителството смята щети за близо 170 милиона лева. Имаме писмо, в което ни предлагат да си искаме неустойките от Украйна. В тези писма се посочват аргументи за това кой е виновен, кой не е виновен, като разбира се тезата е, че те нямат вина. Тези писма аз съм получил поне 2 миналата седмица. Газпром, с дъщерните си фирми, откаже да ни плати каквито и да е било неустойки, намирайки си някакво основание, България ще преразгледа ли Южен поток? Просто ви гарантирам, че ако решението на България е не, веднага ще се намери алтернативно трасе. Булгаргаз ще си търси правата от доставчиците. Второ, разбира се, ще поставим пред европейските ни партньори въпроса за щетите, които е понесла България. Шефът на Булгаргаз потвърди също, че вече сме предявили иск пред една от трите фирми доставчици на руски газ, без да назове нейното име. Страната ни има договори с Винтерсхал, Газпром Експорт и Овергаз Инк. За BTV новините Димитър Анестев. След края на газовия конфликт между Русия и Украйна идва време за оценки. Означава ли краят на конфликта и край на кризата в засегнатите страни, включително и в България? Има ли страна, която излиза като победител от този спор? Отговорите на тези въпроси сега очакваме от нашия репортер Димитър Анестев и неговия събеседник. Добър вечер. Добър вечер. За уроците от кризата, анализ с помощта на Весела Чернева, директор на български офис на Европейския съвет за външна политика. Добър вечер. Да започнем с това, кои са победителите и кои са победените в тази криза. Да не визираме само двете воюващи страни, а и тези държави, които пострадаха. Все пак да споменем двете страни. Русия тръгна като победител в началото, успявайки да убеди Европейския съюз и особено страните по тръбата, потърпещите страни, че Украйна е ненадежден партньор. И то във всяко отношение. В последствие обаче се разбра, че и двете страни са наистина еднакво губещи в тази криза. Тяхният дългосрочен имидж в Европа мисля, че пострада. Големия губещ според мен тук е Европейския съюз, защото той не успя на време да интервенира и да помогне на своите страни членки в Източна Европа, които бяха в нужда. Все пак в края на краищата, кои ще са губещите в дългосрочен план, ще разберем по това до каква степен нашите страни сега ще успеят да вземат някакви мерки и да предотвратят следваща подобна криза. Нека дефинираме какви поуки трябва да изведе България от цялата тази криза. Каква трябва да е поуката за България, за какво трябва да имаме от тук нататък ние в предвид? Разбира се, най-първо България трябва да се погрижи за своята газова сигурност. Очевидно е, че от руския газ не можем да се спасим. Това е валидно както за България, така и за цяла Европа. Руския газ ще ни бъде необходим и за в бъдеще, но това, което ние трябва да направим е да бъде възможно, когато има такава криза и когато ние имаме необходимост от други източници, да имаме достъп до тях. Затова България трябва да се свържи към европейските енергии.